трябва да има фундамент. Малки плочки фундамент не правят. Така е. Веднага обаче ще ви насоча към нещо, което е много по-прекрасно от нашите плочи или плочки. Съответно, вчера беше големия финал на Като две капки вода. Чудесен Фики, прекрасна Милица, изключителна Михаела, но над всички искрено най-добрия за мен. Човека, който е абсолютно най-добрия в това отношение. За трети път повтарям, че е най-добрия Рафи. Прекрасен Рафи Бокосян. Рафи, честито, с очила си. Не мога да видя, но мисля, че имаш сълзи в очите. Имаше преди малко, ама то вече толкова много емоции преминах и се смесиха. Изключително съм благодарен на всички, които решиха, че така съм ги зарадвал на максимум и съм дал всичко от себе си. Наистина дадох всичко от себе си да направя най-добрите имитации, да бъда най-близо до образите. Благодаря ви, надявам се да съм ви зарадвал. Коя победа е по-сладката? Първата или сега сред толкова големи звезди? Аз още не мога да го осъзная. Буквално току-що се случи и сега ще ми трябва малко време да осъзная още през какво минах. Но определено съм доволен. Открих много нови измерения за себе си, много нови неща, научих за себе си и това за мен е може би най-ценното. И се запознах с прекрасни хора, с които ще имаме едно изключително приятелство и вярвам в това. Ти призна, че човек, за да има успех, трябва да предизвиква съдбата. Кои са твоите начини да предизвикваш съдбата? Упоритост, целеустременост и непрестанна работа напред и да изисква човек все повече и повече от себе си. Това са моите така изисквания към самия мен. Да не спирам да давам все повече от себе си и винаги да вдигам своята собствена летва. Това е единствения начин, според мен. Извървя дълъг път, труден на моменти, но все пак и с късмет, труда пред теб, какъв е процента за успех? Труда е неизменна част. Талант трябва да има 100%. Много хора казват, че понякога е 99% талант, 1% труд или обратното. Аз съм на принципа, че трябва да имаш наистина 99% талант, но този 1% труд е като за 100%. Браво, Рафи. Пак казвам, абсолютно безапелационен победител за мен е най-добрия в това издание, а това издание, след като си най-добър в това издание, значи най-добър по принцип, защото това бяха All Stars. Най-добрите участници като две капки вода при всичките тия 9 сезона. Рафи, освен тия неща, които има, той е много подходящ за този формат. Той има един висок глас, който му помага да пее и женски образи, и мъжки образи. На всичкото отгоре не е толкова висок на ръст, което му помага да се превъплати добре и в женски образи. Помните го като Лайза Минели. И сравняваме високия изглеждащ като културист Фики в Тина Търна, което беше малко странен. Но Рафи казва това нещо. Много съм доволен, че говори за това, че наистина талантът е в по-голяма степен. Не може с 1% труд обаче да постигнеш това, което той постига и да постигнеш успехи в каквото иде. Труда трябва да е повече, но все пак таланта трябва да е в повече. В началото е просто талант. Винаги е така. Но ти полагаш, процента на труд се увеличава с годините, защото се трудиш да развиваш този талант. Не бива да се разчита на късмета, защото, знаеме, късмета е, това е когато добрата подготовка среща е точния момент. Това е късмета. И много се радвам, че Рафи предизвиква по този начин. Аз съм съгласна с теб и мисля, че тук Рафи малко послуга в интервюто. Малко, да. Защото аз го познавам много добре и знам колко много работи, колко се стара и колко усилия полага. И между другото е много добре, защото е млад човек и дава такъв пример. И другото, което е, не знам доколко е имало значение, то разбира се, прекрасен имитатор. Вчера беше 24 май. Той беше наистина изпълнител, който пя българска песен. На един от най-големите певци Васил Найнов. Мисля, че чисто емоционално това също е помогнало. Да. Чудесен. И другите, разбира се, бяха великолепни. Много хубав беше този сезон. Не знам, Михаела беше наистина като някаква млада версия на Лара Фабиан. Беше убийствена. И толкова чисто, толкова... Ами много пее това момиче. Михаела като пее, не, просто изключително. Да, просто много добре. Много добре. Страхотен наистина финал. Мога да кажа само, че другите телевизии могат да сънуват подобна продукция.